На баба и дядо радостта. Нашето злато, нашето богатство. Лабабичка. Ай, готово. Принцесо, Галино, къде на баба принцесата? Къде е моето злато? Галина, айди бабичко, моята принцеса, моето злато. Ох, бабичко, ви те обичкам, принцеса. О, не, няма бабичко, няма. Няма принцесо, няма. Няма принцешки. Моята принцеса. На баба красивото беби. Най-красивото на света. О, бебичко, баб. Няма принцесо. Няма. Няма зайче. Моята кокошка. Ама, бабичко. Чоми, сега на разходка с моето момиче. Ей да разкара моята принцеса. С големия нюмбер. Ей, бабо. Ей, принцесо. Няма моето красиво зайче. Няма моята принцеска. Красиво зайче. Няма бабичко. Няма пинчешо. Моето злато. Галюшке. Галино. Спасибо.
кралица, моята принцеса. На баба красивото деби. Синема, защото те знаят как. Следва да си да продължаваме всички.
Wien. Kein Genuss. Kein Protein von Ermann. Thank you.
Geschenkte Fahne zeige die Farbe rein. Und du hält euch meist so glücklich bei mit Sonnenschein. See you.
mit Happy Instant Ink schon ab 99 Cent pro Monat drucken. Sie erhalten Tinte automatisch, bevor sie ihnen ausgeht. Empfohlen von... Живе, здраво, моята принцеса! Айде! А, така! Айде да ти ме муца. Айде да ти ме муца. Муа! Муа! Sen piskere sorun musun? Hadi, hadi. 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 Hadi, hadi.
Айде, я, снимай, бъде. Марио, Марио, бъде. Чакай, чакай. Чакай, чакай. Да, да. Те ще карат... Да, айде, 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 мама, гледайте. Няма проблеми, така ли? Глубени проблеми? Да, имаш. Влизай за малко. Влизайте за малко. Там тук това е това.
Hadi Minero. Hey Kordus. Ja, što sam lezna? Što sam lezna? Opala! Mokeni gi lipča? Не можеш ли? Седни, седни първо. А, ти да. Не мога. Можеш ли? Пусти си краката долу. А, така. Дай ме. Забига. Дръж гърци ми долу. Мама. Тише, дай чашките, Галя. А? Ich glaub nicht, Shops, die besten Preise sind am Start. Vom Smartphone bis zum Staubsauger, hat wieder gespart. Der Preis ist groß. Белия вечер за най-голямата принцеса, за моята принцеса само. Само за моята принцеса.
Check out 7 and you.
Диамант. Моето всичко. Ох. За баба красивото беби. Ох, барбичко. Ох. На рождения ден на годинката с хеликоптер ще разхождам. С хеликоптер. Да. Дядо ще фани хеликоптер от Нюмбер до Берлин. Видеокамерата пак същите. Най-добре ти. Нали, бабо? Нали, принцесо?